Айде да играме. It's so yummy. Аре, тук му плей, млей. Какво ще правим? Здравей. Аре, бе, ще си кажеш, меси. Мацки, здравейте. Мацък или мацък или мацък. Телепортинг. Айде да влезем двете, искаш ли? Айде, искаш ли? Искам с тебе да влеза. Аз съм 10 дни. Аз съм по-малък. Ти имаш по-малък от мен. Аз съм дете. Сори. Сори. Зои. Гное. Ще игра с теб, бе. Не, май ще играя с теб. Като гледам. Това са... на диаманти. Са. Снова сме. Здравей. Ела сега. Така, ти би трябвало май да си се научила как да играеш. Малко ще те отсека да ти такова кратуната. Ами ти малко падна, ама няма проблем. Аре, идвай, бе, какво се правиш на умрела? На ударена ли се ми се правиш са? Точно. За първи път сега къска. Аре, бе, сичи се, бе. Нека ти дървото. Идвай сега. Сами тичеш. Айде сега. Отивам на крафтинг, най-вероятно. Тук не знам нищо как се прави. Дървета. Да. Аре, бе, започвай да работиш. Няма само да си... Сега ще трябва да върша работата си всичко само заради тебе. Сега... Как мога такова нещо да ме оставиш сама? Как ще игра сама в тази игра, бра? Аз толкова по-слабо от мен няма на тази игра. Честно. Много съм кьорава. Така, взимам си лок. Така, в 5 от 5 имам сам, отивам ги по скоптия. Аз малко гладна станах. Сега ще запаля. Аре бе, че мистер Свилен идва. Сега мистер Свилен ще дойде.
Какво е това? Сега ще изготвя мръвка. Ще трябва да се кадърва в тъмницата. Така, добре, за малко Елена ме пребира. Сега ще събирам много дърва. Искам то си купувам неща. Не ми трябваха в огъня, бе. То ще не е нощ. Аз така правя, че първо не ми трябва в огъня, вечерта ми много ми трябва. Аз очаквах много хора, бе. Тота ме изоставя, аз ще си правя всичко. Как мога такова нещо, ца? Ай, каже, брат. Да ме изостави някакво. Аз ще ги оставям тия хора. Те не си го заслужават. Да си играят сами, ако искат. Каквото искат да излизат, да... Това да честно. Те да знаете в YouTube, че имам канал. Па да вече да започват да искат да играят с мене. Колко дърва? При това има тук моркви и то много моркви. Аре бе, що фракна така това дърво? Аре, май се бе. Май се бе смешник. Слушам бе. Ти си много гладен днеска, бе. Ма няма ти се дам. Има ядене. Ще си хапна. Ще такова картоната. Ще добия яйца ми ще щупи.
Подобрен стогна съм. Към тия неща са ми много трудни, братче. Тук какво имам? Крафт. Искам да си взема крафт бенд. Чакай, това е, виж колко голямо изглежда. Това дори вече не знам да се ползва това нещо. Тук сейф нещо си. И така, приятели, нашето видео свърши. Така че, чао, стигнахме до Day 3. Така че, целувки, и чао!